Петъчния предиобед е в разгара си. Време е за рубриката ни «Минутите за мода». И доза стил, разбира се, от Антони Йорданова, която ще ни покаже как изглежда любимия тренчкот тази пролет и как да го носят дамите. Поли? Аз съм вече в ролята на манекенка и съм тук при Тони, която ни е приготвила интересни решения и сега ще ми разкаже, ще ми даде да пробвам. Аз ще се, превърна в една манекенка днес и много се вълнувам. Много е хубаво. Кажи какво сега са тези неща? Тези неща, ще стигна за тях след малко, но трябва винаги да преглеждаме класиката, какъвто представлява всъщност, каквато представлява класика, тренчкотът. Да. Защото всички знаем, че това е нещо, без което не може в нашия гардероб, но аз наистина влязох на вълна петъчен фън, защото ние с Поли тук много се забавляваме, че не сме имали до сега възможността да си общуваме модно екранно, в ефир. Да. Но ако трябва сериозно да кажа, това е една от дрехите, които наистина е хубаво всяка жена да има. Дори не е въпрос на тенденции, но когато говорим за това какво се случва с една класическа дреха като бежовия тренчкот, който знаем, че във всеки един момент може да влезе в някаква роля, независимо дали сме в работно облекло или пък сме малко по-стрит и градски шик искаме да придобием. Разбира се, че всеки сезон той претърпява някаква трансформация в резултат на това, което диктуват големите имена в модата. И като започнем от най-базовия модел, който всички познаваме, дворедния, с колана в кръста, който може да сложим на дънки, на панталон, на рокля, на каквото искаме, този сезон има доста приятни трансформации, които аз бих казала, че дори да запазим обичайните неща, с които комбинираме тренчкота, просто самите ние ще постигнем един по-различен стил, едно по-различно звучене на цялостната си визия. И макар ти да си с една много крехка манекенска фигура, вече знаем, че модата обръща внимание на всякакви пропорции и тела, ще се опитам да покажа някои от по-интересните примери на теб. Нещо, в което съм сигурна, че ще потънеш, защото наистина е в тенденцията оверсайз, но е абсолютно страхотно, защото тук вече губим този класически силует. Малко напомня този тренчкот даже и на дъждобран, да кажем, да. С изключително преувеличена пропорция. Но това, което на мен много ми харесва, са тези неонови акценти, да, които много приятно кореспондират съвсем случайно с моя маникюр и направо си представям как го грабвам този тренч и си тръгвам с него. Но това е, за добро или лошо, така основната пропорция, която ще срещаме на много широката дреха, такава, която наистина изглежда сякаш сме я взели назаем, но това диктува стила този сезон. Затова започвам с тази дреха. Сега ще видим точно как се получава. Това е тотално нещо, което никога не съм слагала и въобще не е нещо. Да, по мои наблюдения ти си много по-класически и женствен тип жена. Тук ще ти се прииска да имаш колана, ще ти липсва това да оформиш силуета, но на мен много ми харесва. Това е дреха, която в момента е този тренд, който дори и най-големите дизайнери налагат с спортните долнища, с грубите маратонки, с чорапите на показ. Прекрасна си. Дефилето е в твоята кръв. Ето така се почувствах много добре. Ама наистина добре се чувствам. Ами да, виж тези копчета, които се разтварят отстрани, които могат все пак да покажат изключително цветния хастар, който има отдолу. Ето тук този акцент е жесток. Може отдолу да се сложи някаква къса или дълга рокля, клин. Просто това е дреха, която веднага затваря цялостно стилистиката и те прави да изглеждаш жена с отношение към визията. Да, не мисля, че независимо от това, че нямаш талия, няма класическото пристягане, да. Има страхотен шик в тази Със сигурност, тази. Ако вървя с това по пътя, ще бъда забелязана. Да, и отново стигаме до това, че независимо, че все още има малко или много табу, пак давам за пример теб, защото ти имаш това усещане да има талия, да има силует. Независимо от това, точно този тип дрехи стоят най-добре на фигура като твоята. Нежна, с много така хубави пропорции, слаба, красива жена. Затова не се страхувайте от оверсайз. Ще опитам, наистина ще опитам. Ето тук ти го казвам. Много се радвам. Експеримента винаги е хубаво нещо. Загатнахме наскоро това, че е изключително присъствие на кожата. Тук вече се връщаме към класическия силует, само че имаме решение от естествена кожа. Нещо, което нали, все още също е противоречива тема, заради това, че модата се опитва да избягва естествените материали, но има все още и дизайнери, и дами, които не могат да се доверят на веган кожата.
кожата, както е много актуално да се казва, и предпочитат да имат един такъв пример в гардероба. Ето тук имаме коланче, аз обичам. Да. И е наистина много класически, много женствен. Голямата разлика е, че винаги, дори да сме сложили едни дънки и бяла риза, нали, абсолютната класика градска, когато се види, че върхната дреха, в случая тренчкота, е от естествен материал, особено толкова, нали, може да използваме дори думата газарски, просто веднага нещата стават различни. Да, наистина. Не, че ще бъде грешка да сложим от плат, но кожата, знаеш, придава една друга класа. Да, със сигурност изглежда тежко това нещо. Тежко, но стил. Стилно. Да. Да. И нещо, което за мен поне е много интересно като посока, аз предполагам, че във времето ще му дадем заслуженото, това е прокрадването на Азия. Затова си позволих да взема едно кимоно, което може да се ползва за много различен и красив прочит и трансформация на тренчкота. Mm-hmm. Абсолютно запазвам идеята за това, че може да сме с тези класики, които споменах, като бял тишърт, бяла риза, черен панталон, малка черна рокля тип слип дрес, да кажем. Да. И отгоре, когато сложим нещо толкова неочаквано, но близо до класиката, защото виждаш, че дори и гамата е тази, но пък абсолютно категорично звученето вече е на изтока. Се получава един много различен и готин шик. Това, виж какви интересни ръкави. Да, с класическо кимоно ръкавче, с хубаво прихлупване, което можеш да си направиш или да го носиш абсолютно отворен. Но представи си, отдолу показват се едни дънки или рокля. Стоп, ми интересува това. Фото и да решиш, което да е семпла основа от всичко, което ползваме в ежедневието си реално, но вместо с класическия тренчкот го завършваме с едно кимоно. Много ми харесва това. Нали е жестоко? Това е жестока дреха, да. Да, и винаги можеш да сложиш един хубав чехъл, сабо, обувки, които изключително много ще виждаме този сезон. Тоест, без да прехвърляме определени граници, можем да просто да загатнем, че тази тенденция има място в ежедневието ни по много елегантен, много хубав начин. Да. И за всички като мен, които като видят цвят, се побъркват от кеф. И аз много се зарадвах на това. Да, още един пример за класическата кройка на тренчкота в много цветове, с цветен хастар, с дворедното закопчаване и с характерните акценти, които имаме. И разбира се, с коланче. И с коланче, да. Просто хубавото тук е, че можем да избягаме от класическия цвят, който всички свързваме с тренчкота. Всички варианти, които видяхме в момента, бяха в тази посока. А тук ще избухнем малко в рае. Точно този тип рае, между другото, този сезон ще е изключително актуално. Не само това, което познаваме с абсолютно хармоничните и еднакви раета, а това, което действа малко деконструирано, малко по-артистично. Тоест, ако наистина имаме афинитет към цвета, една такава класическа дреха, но трансформирана в един от тези актуални принтове, каквото ще бъде раето, мисля, че може дори на най-семплата визия да направи нещата много различни. Да се превърне в истински аутфит. Много ти благодаря, Тони. И аз ще ми асистирал. Беше много хубаво. Ще послушам твоите съвети и ще опитам някакси по-оверсайзд дреха да изпробвам. Ами ще изглеждаш прекрасно. Ще снимка, ще поздравя лично. След като разбрахме как да бъдем в крак с модата през пролета, е време за финала на най-вкусната поредица в предиобед. Да, шеф.